Jatkoj, daj, čakaj sam Skype-a. Да. И така хора, след това ще го кача в YouTube. Ето. Ти си Хозони, батко. Ай, че си дбан. Нищо. И аз си махти скайпа. Ето виждат хора, Хозони, Хозони. И после още. И чао, че си дбан. Я, чакай, после нов Майнкрафт за малко. Нов Майнкрафт ще отвори. То, не, не го затваря. Добре, нищо се да. Я отгуша. Добре, сета. Добре, добре, добре. Я садай това. Едит профил. Едит профил. Не, нео профил. Нео, а така да. Цъкни го. И дай сега тук, къде се разглеждате. Дай надолу, Рейко. Добре. Дай едит профил. Едит отдолу. Натък. Дай пак на същото място. Добре. И. Да, хора. Ето. Видяхме какво е хака. И се пише е така. Какво пише? Да, хубаво и го френ 30. Се пише. Така че, GG. Бан. Само си взема така. Нещата. Виждате, че е тъгаха. И да. Благодаря, че гледахте. Виждате.